И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Краш и сега ще представя сервера AG Gaming. Сега ще ви го представя. Сега ще идем първо на LARP Build Contest. LARP Build Contest. Те вече го отвориха. Така може да строиш каквото си поискаш. Яко. Виждате, аз после ти ще го играя. Ще има... Тиква. Яко. Сега ще покажа следващият LARP. Следващият LARP е Creative LARP. И сега после ще го играя. Тук виждате. Извикайте админ, за да ви даде парцел. Тук трябва да извикате по принцип админ и той ви дава тук парцел и вие се строите който си искате. Така, видяхте го. Следващият LARP е LARP End. Тук на мен по принцип до някъде ме е любимия LARP. Ето вижте, фу е строго забранен. Добре, че аз не съм такъв измамник да ползвам флай за PvP-то. Сервера много кефи. Това е LARP End. Сега следващият LARP. Боже, LARP. Аре. Сега ще чакам. LARP. Аре бе. Гадно, ще видя по-нагоре. В сервери с рестартинг. Аре бе, влез. Малко рестарта е гаден. Хайде. Я чакам да вляза. Сервера колко време ще се рестартира? Най-после влезе. Готов, влязох. Паролата ми въобще не я гледай, че аз ще се сменя после. Следващият LARP е LARP Event. LARP Event. Гледайте. Така по принцип има евенти, които са много. И че тук админите чупят просто честите и падат айтеми от небето. Ти може да скажи, падат айтеми от небето. Трябва мините тук да го отворят и да чупят там това. Следващият LARP е LARP XP. То тук LARP XP не го знам какво е. Така не го знам. Скелетон. Какво има тук от стая на стая? Това е LARP XP, сега LARP Jump. Любимия ми LARP. Любимия ми LARP. От всички LARP-ове, които има и въобще не съм минавал, но знам, че наградата е готина. Ако има такава. Следващият LARP е... Чакайте, че ми забива. Аре бе. LARP. Сега ще ви кажа... LARP кандидатури. LARP
кандидатури. Ми тук просто и от тая табелка вземате си книга, то тук пише кода такова, че когато сте си написали нещо, примерно аз пиша и така, някакви си и подписана е книгата, от мене. Ето виждате и после я пускате тук, но аз няма да я пускам, защото не искам кандидатура. Аз не искам. И затова просто я оставяте някъде и да, готово. Следващият LARP е LARP Mini Event. LARP Mini Event. И сега чакам LARP Event. Мини евент. И какво се прави на мини евента? Трепя зомбита, така ли? Готино е. Трепиш зомбита, мини евент. Не знам си какво правиш. Омага, як? Омага, аз така ставам богата. Яко. Да, мини евента е готин. То точно до този LARP. Следващият LARP е LARP Nether. LARP Nether. Както виждате, LARP Nether. Тук има много гластове, но не ви препоръчвам да ходите тук, защото гласта стреля такива огнени топки и може да ви оцеля. Освен ако не сте админ, може да летите и да го убиете. И да, много пари. Това да препоръчвам. Следващият LARP. LARP парцели. LARP парцели. Всеки има право на един парцел. Цена 50. Аз колко имам? Още мъничко ми остава. Всеки има право на един парцел. Собственик, парцел 11. Те тук са само парцели. Аз мисля да си събира пари да си купя. Следващият LARP е LARP Plot Me. LARP Plot Me. По ауто. Не го знам кой е тук. Номер нещо. Аз все още се чужа какво се прави на този LARP. Дали е креатив или нещо такова. Да, видях. Вижте. Вижте, бе. Не мога бия. Совца. Не мога. Следващото LARP е LARP PvP. Но в PvP, виждате, тук има много такива хора, които чакат само да атакуват и флаят. Тук е строго забранен и, както знам аз, води до чист бан. И аз няма да излизам извън това, защото ми не е страх. И сега ще следващия LARP е LARP PvP Event. Сещам се, аз съм го такова и вау! Това е невъзможно. Вау! Това е някакъв PvP евент, ако дойдат хора, могат да вбият, може този евент да го мина, че ми харесва маничко. Точно като за мене си. Тук му се бийте. Качвате се. Така, така. Още колко. Да малко. Това се изкачих тук догоре. Някакво да правя друго. Вау! Гадостко! Той са моите работи. Следващия LARP е LARP PvP клетка. PvP
някаква клетка. Тук е вече много хора и натрупват са и бица. PvP клетка, даже не знам дали това е PvP клетка, ама допадаме. Следващият торп е WordPress. Добре дошли на WordPress. Тук ще научите как да си направите резиденция, за да започнете урока си продължи да се прави с модерно и вземи една. Аз няма да си вземам. О, мага, колко такива купих. Стъпка 1. Ми вижда, че тук пише стъпките. Следващия това е лапшоп. Добре, дошли в лапшоп. Виждате, тук има най-различни навици продават. И много полезни. Следващия товар е Warp Skyblock. Warp Skyblock. Skyblock info. Тук пише правилата на Warp Skyblock. Warp Skywars. Вау. Това е малко. Тук Skywars, скачате долу и трябва да има още един човек да се активира Skywara. Сега следващият лап ще е Warp SMS. Warp SMS. Тук пише колко струват, трябва да изпратите TSM. Тук просто има различни такива работи. Омага. Аз якото. Следващият ларп е Warp Survival, който е и последния ларп. Аз IP-то ще го пусна в описанието. Просто това е обикновено оцеляване. Това е към спауна. Ако искате да оцелявате, просто излезте от тук и да, оцелявайте се. И аз бях Crash BG. Надявам се клипа да ви е харесал. Това сервер много ми харесва. Ще пусна IP-то в описанието. И чао! До другия път в този сервер. Чао!